Шуменският общински съвет не взе решение по казуса за провеждане на местен референдум в село Мадара за отделяне на населеното място от община Шумен. Казусът влезе в дневния ред на сесията, след като кметът Неделчо Неделчев внесе дописка с искане местната общност да реши с гласуване дали Мадара да се отдели от Шумен и да се присъедини към съседната община Каспичан. Темата предизвика близо 2 часа дебат, като становища изразиха съветници от различните политически сили. По отношение на правните аспекти Даниела Русева разясни. Всяко едно решение на Общинския съвет трябва да бъде законосъобразно, защото ние приемаме административен акт. И точно за това по време на заседанието на комисията, на правна комисия, колегите юристи поставиха редица въпроси в една или друга посока. Най-вече кой е вносител на предложението в случая, дали това е искането на повече от 25% от населението или кмета на кметството по силата на закона за прякото участие внася това предложение. Аз много обстойно се занимавах с двата закона и стигнах до извода, че закона за административно-териториалното устройство на Република България е специален спрямо закона за прякото участие, така че трябва да спазваме процедурата, която е по член 28 от закона за административно-териториалното устройство на Република България. И да считаме, че Общинският съвет е сезиран с подписка от над 25% от избирателите на населеното място. По време на дискусията беше обърнато внимание, че на жителите на Мадара не са разяснени различни проблеми, пред които ще бъдат изправени, ако населеното място премине към община Каспичан. А съветници от ГЕРБ изразиха съмнения в легитимността на подписката. Аз не съм убеден, че исканията на жителите на село Мадара и исканията на кмета на село Мадара са едно и също нещо. Аз лично не видях нито един представител на този инициативен комитет да вземе публично отношение, да видя някой от село Мадара, който да вземе отношение към този референдум публично, за да разбере, че има и друг, освен кмета Неделчев, който стои на тази тема или на тази идея, и затова лично съм притеснен. Докладната за провеждане на референдум да се отложи и да се търси решение в посока малките населени места да разполагат със собствен бюджет, настоя съветникът Добромир Драев. Аз считам, че ние трябва да тръгнем по един път, и то е следния. Да направим всичко възможно да отложим това решение в момента. Да бъде за следващата сесия взето решението по тази докладна, като да бъде обвързано пряко обаче с децентрализиране на бюджета на община Шумен, създаването на второстепенни разпоредители за малките населени места и отделянето на бюджет за съответните населени места. Кметът на Шумен Любомир Христов отхвърли критиките, че общината не осигурява достатъчно бюджетни средства за малките населени места. Спомнете си, че на Общински съвет предния мандат бяха гласувани сума, която трябваше да бъде разпределена по селата. Не само тази сума, която беше гласувана, а много повече общината, администрацията е давала за малките населени места. Да, има какво да се желае и ние не го отричаме. Но бюджета няма как да го направим такъв, какъвто всеки един от вас или пък всеки един гражданин на Шумен има. Средствата са определени. Вие ще видите, като започнем да правим бюджета, за да осигуриме на някой, трябва да отрежем от някъде. Другото, което искам да кажа, че през цялото това време, от една година, администрацията е търсила диалог с село Мадар. Но за да има диалог, трябва да има две страни. При гласуването на предложенията за референдум в село Мадара за бяха 11 съветници, 10 дадоха вот против, а 19 се въздържаха. По-късно на заседание местният парламент в Каспичан прие докладната записка с пълно мнозинство.